Карай го без да го смислиш. Ала хони мани хони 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 мани лани. Ани хони мани хони. Колите зад мене, които зад мене ме чакат. Те са зад мене, които са зад мене ме чакате и чакате. И нека всичко бъде зле. Заклевам го за 2 минути. Заклевам го това сега. Нека мине 2 минути, нека бъдат много зле. Нека бъдат толкова черни, на всичките хора да бъдат зле. Нека бъде 2 минути, нека мине това. И како иска да мине до 2 минути. Лай, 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 лай. Лай, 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 лай. Лай, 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 lay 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 la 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 la. Тези 2 минути бъдат нека черни, нека бъдат, нека всички да си ходят, нека те от тях, нека аз у нас, а пък другите от тях, нека в апартментите да бъдат много бях. Нека бъдем всичко нещо, което мислиме сега. Нека бъдем с 5 минути и слънцето да излезе. Нека бъдем с 3 минути, нека не до 2. Нека целите да бъдат мрачните дни. Нека да бъдат, нека да ги омагьосам до 2 минути. Приказката за 2 минути е много лоша. По-добре не я чуйте, защото ако я чуйте, не я чувайте, защото ако я чуйте, ще полудейте. Това беше всичко от Айхан. Чао и с Богом! Дано се видим в страшните дни.